Ей! Извинявай, че си дъвча, ама нали знаеш, опитвам се да откажа вестниците. Вие опитвали ли сте се да ги откажете? Не е лесно като цигарите. 100 пъти съм си казал. Преглеждам само заглавията и край. Но на следващия ден краката пак ме водят към будката. Какво ти разправям, това са 20 години по един-два вестника на ден. Имаше време, в което заставах пред будката и поръчвах от всеки по един. Като се роди детето, жената вика: поне заради него ги откажи. Първо, че ще трябва ти него и второ, че нямаме пари за излишни глупости. Тогава започнах да събирам изоставени вестници по чекалните и излизах на балкона да ги чета. Кога порасна малкото, така и не разбрах. То реве нещо в кревачето или иска нещо да ми каже, аз му викам: да, ей сега, само да видя спорта и идвам. Пък след спорта подхващах и кръстосовиците. Обаче вече ножето приял кокъл. Главата ми съвсем се изпразни. Само някакви голи жени, политици и футболисти останаха да подскачат в нея, като в сферата на тотото. Стигна и до там да не мога да прочета една книга. Ако в първото изречение пише кой, кога и къде е убит, изхвърляме през прозореца. Дори да се замисля преди да кажа нещо, най-много да изтърся митничар тараши джип или пък джипаджи тараши митничар. Или топлото поскъпва да се готви ауто. Едва успях да намеря пъти към поликлиниката. Още що ме видя и докторът ми вика: ти четеш вестници. Аз му викам: да, падат главите на двама замминистри. Или ти ще погребеш вестниците, или вестниците ще погребат тебе, рече ми докторът. Тогава се оплаших и реших: край, скъсвам всякакви вестници. В случай, че пак ми се прииска, докторът ми предписа да взимам по една дъвка на ден. Аз извиних ли да си, че дъвча? Като започнах да чета повече за болестта си, разбрах, че пристрасяването към вестниците е характерно за по-изостаналите държави. Примерно в Америка е било напълно забранено. Когато хванат и на електрическия стол. То за това им дръпна така икономиката. А тук, срещу входа на всяко училище, будка за вестници. Слика на премиери на президента на първа страница. Добре, че намерих пътя към поликлиниката. Макар че, честно да си призная, откакто започнаха проблемите в живота ми, не съм посягал към вестниците. Ама не вдигам глава от телевизора. Леле, айде, че ми почна сериал, айде!